Как се стигна до идеята да направиш такава крупна и голяма фотографска изложба с участие на редица шуменски фотографии от цели 3-4 поколения май? Ами до идеята се стигна тъй като последните няколко месеца организирам различни изложби. Моята е индивидуална, после организирах колективна изложба и ми дойде идеята всъщност спонтанно да направя изложба на всякакви фотографии от Шумен, тъй като аз се познавам лично с всички, които са в списъка и аз знам, че има много фотографии в Шумен. И то това е една много малка част от фотографите в Шумен. Като че ли художниците са по-склонни да правят такива общи колективни изложби и то да ги ритуализират година през година, да стават традиционни, правят есенен салон, полетен салон. При като че ли се действа доста по-индивидуално и хората май предпочитат да правят индивидуални изложби. Затова е, може би, цена тази твоя инициатива, че тя е подадена ръка към останалите фотографии и не може би, на обща идентичност. Всъщност, да, точно това е идеята, тъй като аз постоянно по изложби с художници и даже вчера се върнахме от добра изложба и виждам точно при тях този тип изложби, в които всеки участва с една, две, три творби и са различни и по тематика, и, и като изпълнение, и като техники са много различни, и това ни им пречи да направите една хубава колективна изложба. И всъщност, точно това може би едно от нещата, които ме подтикне и в фотографията да направим по същия начин. Сега, за да не звучим го условно, като хвалим така тази изложба, да кажем и кои са авторите. В нея виждам, без да се заглеждам, Ивайло Секелариев, Пламен Шуликов, все хора, с които напоследък е свързана фотографията, не само в Шумен, като се замислим. А, това е едно от най-интересните неща в тази изложба, че има автори, които, първо, много автори, които са утвърдени, познати на шуменци. Има много автори, които не са познати на шуменци, но пък са познати на България и на фотографите в България. А, има автори, които пък все още не са толкова познати, но пък са с много заложби. Аз лично съм много впечатлена от нещата на някои от по-не толкова популярните фотографии. Не виждам дори присъствие на ученици от клуб по фотография в училище Сала Доброплодни в Шумен, училище по изкуствата. Да, точно така. водя от а, началото на учебната година клуб по фотография в Сала Доброплодни и учениците ми там също. Те всъщност специално си изобразително изкуство и прецених, че е много, много подходящи неща имате ти за, за тази изложба и е хубаво да се види и бъдещите фотографии на, на Шумен. Това е един своеобразен диалог на авторите, но и на самите фотографии. Как си кореспондират те помежду си? Имат ли общи тематични акценти? Ами това е едно от най-интересните неща, защото много от тях помежду си не се познават. Най-общото между тези фотографии всъщност сама, защото аз ги познавам всички. И всъщност а, това ми е мечта и идея да ги събера и, и да започнем по-често да се събираме по един или по друг начин, за да общуваме помежду си, да се познаваме. И за да почетаем, че всъщност това е една обща инициатива, ще споделим, че тя ще бъде открита на втория етаж на художествена галерия да. Елена Кара Михайлова, там където е и колективната изложба на художните. Да, точно така. Откриването е от 18 часа в понеделник, 24. В понеделник, да, точно така.